Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажа за нашата нова функционалност в онлайн хипермаркет и интернет поръчка. Това е пазаруването на едро. Доскоро предлагахме единствено и само възможността за пазаруване на дребно, което означаваше за повечето артикули закупуване на една единствена бройка по цени на дребно. Новото, което ви предлагаме в момента и което ни прави уникални, това е пазаруването по цени на едро. Когато натиснете бутончето на едро, се зареждат абсолютно всички продукти, които се предлагат на едро, тъй като има и такива, които не предлагаме на едро. В случая те са по-скоро изключения, но все пак ги има и е редно да ги отбележим. Избираме, да кажем, марка и аз бих искала да видя за марката Роберто Кавали, тъй като сега е сезон на празници и все пак трябва да си избера подаръци. И трябва да си купя доста подаръци, имам много приятелки и приятели, затова искам да видя какви аромати мога да си избера. И в този режим всъщност е добре да отбележим, че се виждат само продуктите, които се продават на едро. Насочвам се естествено към подаръчните комплекти. Аз лично харесвам аромата серпентин и искам да го разгледам. Виждам едно доста добро представяне. Аромат с мандарина, манго, артемизия и решавам, че това е продукта, който ще си поръчам. Виждам единична цена за една бройка 67,14 лв., което дори е в промоция в момента. И имам опция за още по-ниска цена, ако закупя 3 бройки. Това е 63,44 лв. В случая решавам да закупя 3 броя. Един за себе си, един за 2 приятелки. И за това, за да се възползвам от тази преференциална цена, просто добавям в количката. И искам да продължа да пазарувам. С бутона, ето този, който е бек или назад, се връщам отново в ароматите на Роберто Кавали и искам да поръчам за съпруга си мъжки аромат. Нека да разгледаме какви са опциите. Роберто Кавали Блек, единият вариант. И другият вариант. Роберто Кавали Мен. Това е аромат, който има бергамот и джинджер и лимон. Мисля, че ще пасне по-добре на съпруга ми. Затова ще поръчам за него един брой. Разликата в цената в случая е 3 лева, но все пак няма какво да ги правим другите 2 броя. Затова аз ще коригирам на един брой и ще добавя в количката и този продукт. Искам да продължа да пазарувам за моя приятелка, която е малко по-малка. И мисля, че XT е добър избор, но той не се предлага на едро. Затова трябва да избера на дребно. И отново да избера марка. Аромат на тоалетна вода XT ми се струва разумен вариант за тинейджърка. Така че също добавям в количката. Така
сега мисля, че съм приключила вече с пазаруването относно подаръците около празниците. И искам да разгледам поръчката. За да продължа с процеса, трябва да се регистрирам в системата. В случай аз имам вече валидна регистрация, затова въвеждам в дясно имейл адреса и паролата си. А за тези, които нямат, е нужно първо да се регистрират тук в ляво. Нещо съм объркала. И ето влизам, това са моите данни. В случая имам опция да сменя адреса, където да бъде доставена пратката. Ако желая да го направя, мога да кажа смени адрес. Но аз съм окей, не желая да променям адреса. И получавам абсолютно безплатна доставка, тъй като стойността е близо 300 лева. А за София доставката над 50 лева е безплатна. А за страната над 100 лева, в случая независимо от това къде се намирам, аз получавам безплатна доставка. Коментар мога да добавя от рода на служебен адрес или кучето хапе или нещо такова, или някакъв код за външна врата. И продължавам напред. За момента, всъщност следващата стъпка е избиране на начин на плащане, като по принцип ние предлагаме два начина на плащане. Единият е с наложен платеж или плащане при доставка, а другият плащане с карта. Това наистина е въпрос, плащането с карта е въпрос на няколко дни. Финализираме нещата с нашия партньор ОББ и много скоро ще можем да ви го предложим като вариант. На този етап единственият вариант, който е възможен, е плащане при доставка, който е отбелязан по подразбиране. Следващата стъпка е да отбележим, че сме съгласни с общите условия и да продължим напред. Добре е да прочетем всички данни за поръчката, да не би нещо да сме объркали. И ето потвърждение на поръчката, начин за доставка, безплатна, адрес за доставка, това е адреса, който съм посочила при регистрацията си, начин на плащане, плащане при доставка. Това е възможно също да се промени на по-късен етап. Може да стане плащане с карта в момента, в който това се предлага в нашия сайт. И виждам списък на всички от тези продукти, които съм си поръчала, за да зарадвам моите близки. И финалната стъпка, за да е валидна тази поръчка и да въведена в системата, е потвърди поръчката. Това приключва процеса на създаване на поръчка и хубавото в случая е, че имате възможност да комбинирате продукти от на дребно и от на едро, в зависимост от вашите индивидуални нужди. И когато поръчвате на едро, разбира се, имате и по-изгодни цени. Благодарим ви и очакваме скоро да пазарувате при нас. Приятен ден!